Господи Исусе Христе, идвам при Теб смирено и натежало сърце. Признавам слабостите, тъгата и самотата, които тежат на душата ми. Благодаря Ти за Твоята свещена кръв, проляна на кръста, която измива всичките ми грехове и носи изцеление на сърцето и душата ми. Господи, изпълни всеки ъгъл на сърцето ми с Твоето присъствие, прогони тъмнината на депресията и сянката на самотата, и напълни душата ми с Твоя мир, радост и доверие в Теб. Нека силата на Твоята кръв разкъса всички вериги на страх, съмнение и отчаяние, и нека Светият Ти Дух ме води към светлина и надежда. Помогни ми да помня, че никога не съм сам наклонена черта сама, че Твоята любов винаги е близо до мен, и че чрез Твоята кръв съм простен наклонена черта А, възстановен наклонена черта А и освободен наклонена черта А от тежестта на греха. Дай ми сила да вървя с Теб всеки ден, да усещам Твоето утешение и сила, и да виждам светлината дори в най-тъмните моменти. Господи, изпълни сърцето ми с радост, ума ми с мир и душата ми с доверие в Теб, за да мога да свидетелствам за Твоята любов и за силата на Твоята кръв, която изцелява, възстановява и преобразява, в името на Исус Христос, моят Спасител и Изкупител. Амин.